Здравейте! Отиваме ли в градинката да носим кафе на Паоло? Да видим какво има в това време на годината. Днес е 11 юни, неделя. Публикувам видеото в понеделник, снимам в неделя. Апия Нуова, тази Апия Нуова, от лявата ми страна се намира Макдоналдс, в който се вижда един участък от Апия Антика. Пред мен се отива в Албано Лациале първо. Кастели Романи, зад мен е Рим, ние сега ще свием на лаво. Тук има така един много интересно място. Това, вижте, това е една огромна градина от маслини, тази ограда. Зад тази ограда има един манастир на и монаци трописти, монасите трописти. Те произвеждат бира трописти, известна. Ето тук е входа, сега малко така ще завъртя, за да видите входа. Искам да ви снимам някой път. Вижте каква висока ограда имат. Сега тук сме надясно. Днес бара е затворен, тук от който купувам кафе. Затова си нося кафе в термос. Вижте каква висока ограда имат тези монаси. И те произвеждат най-различни сладка, мед, освен бирата. Сладка, мед, бомбончета, такива плодови бомбончета, желента. От различни манастири са стоките и ги продават. Тук имат магазинче на различни интересни неща. Вижте какъв хубав панорамен път. Сега ние завиваме наляво тук. Да ви покажа, едни красиви макове са нацъфтяли. Опс! Трябва аз да се върна назад. Момент. Аз трябва да се върна. Тук, вижте, пътя е тесен. Има още една кола, трябва да ме изчака, трябва. Няма нищо, аз ще го изчакам. Няма нищо. Ето, аз ще го изчакам тук. И никога не се случва сега, защото съм с вас. Хайде още един път. Уно, дуе, оле! Е, изгасна ми колата. Има едно такова направено много нанагорно. Уно, дуе, айде! Упс! Готово. Готово. Едно такова има на нагорно направено и е трудно. Ето ги, вижте какви хубави маслинки. И тук има едни хубави макове на цъфтели. Исках да ви покажа. Ето ги. Вижте колко са красиви. Вижте. Български пейзаж. Все едно гледаме. Едно хубаво небе. И сега завиваме наляво. Той Паоло е тук. Завиваме наляво. Това е къщата на Валерио, тук в дясната страна. На оградата има ток. Колко волта беше? Не си спомням, от къщата на Анна Мария съм ви казвала. 12 ли, 20 ли? По закон. За да гони животните, ако някой животно иска да прескача. Тук има черешки, но аз ядох малко череши от тези, чуждите череши. И хайде сега. Има и други хора, не е само Паоло, още само една кола. Обикновено като дойда, тук има черници. О, сега ще хапне малко черници. И вижте, в неделя сутрин само Паоло работи. Никой друг няма. Сега ще пием кафенце. И ето ни в градинката, под черешата. Донесла съм за мен киви, за закуска. Имам киви. А за него съм донесла, това го правих преди известно време, трябва да ви дам рецептата. Все още не съм ви давала рецептата за това. Ето го, много вкусно. Закуска. Имаме и реколта днес. От тези малките зелените фасулчета, много са вкусни на салатка. Латна салатка, тиквички с цветенца. Ще ви покажа и растението за цветята, кафето първо. Едното кафе е с захар, едното е без захар. И сега имам закуска, две кивита и кафето. И ще ви покажа какво имаме готово. Имаме много неща за ядене. Много. Тук съм под череша и под орих.
24 градуса, топличко е, обаче е приятно, защото така е ветровито. Хайде да ви покажа нещо. Сега вече местата са две. Някои от вас, които са с мен от доста време, знаят. Това място само си беше наше. След това моя мъж реши да вземе още едно място, защото миналата година имаше грах, много грах. Беше вече време да сади доматите и той иска много домати. И за да не отскубне граха, който трябваше да обира, взе още едно място. Доматите са ни малко тук, малко там, малко натам, защото той ги е садил, където се освободи място, сади домати. Ето ги тези зелените бобчета. Те в Италия така много се ядат лятото на салатка. Той сега ги е обрал. Ето го едно. Ето го, едничко тук е останало малко. Тези. И те се ядат на салатка с варен картоф, с доматче, вътре с пресен лук. Тук имаме лук. Аз го използвам, готвя с него. С този лук. Даже има и готов, но вкъщи имам. Ето там пак има домати. Тук нещо е посял, не знам какво е посял. Сега ще видим каквото се личи, кое какво е. Тук още има домати. Той е посадил на различни видове. Фаджоли борлоти, тези фасулчета, за които аз съм ви правила и специално видео. Тези. Пресен боб, той се яде пресен. Фаджоли борлоти. Отваряме шушулката, изваждаме бобчетата, сваряваме го и след това с парченца домат с пресен червен лук, с варен картоф също и се яде така на салатка. Тези са римските пунтареле. Имате видео и за пунтареле, но те сега вижте как са вече, нали, не са хубави, обаче аз пък си обирам листата. Листата са като цикория, горчиви, значи полезни за организма. Обирам си листата и си ги приготвям само за мен. Тук имам рукола, още си я използвам, въпреки че сега, нали, лятно време руколата, вижте как вече е направила цветчета, семенца ще дава. И аз си обирам листенца, вчера си обрах листенца, само за мен. Нося си на работа, олио, лимон, сол, бадеми, понякога слагам варено яйце, понякога рибатон. Това какво е? Не знам какво е. Ето го цветчето. Може би са чушки това. Ето го. Може би да са чушки. Аз му казах много чушки да ми посади. Доктор Ангел Дандов, мой приятел. Поздрави, ако гледаш. Той ми каза, че най-много витамин С съдържат зелените чушки, да ги ядем сурови. И аз, като ми каза така, съм казала на моя мъж, много чушки. Искам много чушки зелени да са, да не са червени. И така смятам да си ям сурови чушки през лятото за витамин С. Тук имаме други домати. От тези, вижте, този сорт, така продълговатките, те не стават големи. Не е Сан Марцано това, не е Сан Марцано. Тези дългишките, не знам дали е везувианския домат, не ги разпознавам. Тук имаме друг вид. Тези може би да са за... или са същите. Ето, аз пък го отчупих едно, няма да пипам нищо сега. Марули, тези марули вече, много марулки се ядохме, продължаваме да ядем, вижте колко е голяма. Тук са две заедно, вижте колко са големи. И много са вкусни. Та охловите, имаме охлови, най-вече тук близо до салатите, близо до марулите. Но аз не искам да слагам гипс, да гипсовам охловите, нали, да циментирам охловите. Такива неща аз не искам да правя и трябва да щупа някоя черупка от яйце, да поръся около растението, за да не притесняват салатите. Това би трябвало да са патладжани. Мисля, дали е патладжан? Мисля, че е патладжан това. Тези са тиквички, там пак тиквички, защото аз му казах, искам много тиквички и той изпълнява. Ето ги, тиквички. Я да видим сега насам. Там са моите два артишока. Октомври месец трябва да ги разделим. Тук имам черно тосканско зеле, което сега ще си обера някое листо. Той не е летен зеленчук, така по-зимен зеленчук е. Чакайте, че минава самолет. Тук имам тази билка, миналата година я посадих и вижте колко стана огромна. И перико,
Не знам на български обаче иперико как се казва, хиперикус, не знам. Тази от нея се правят чайове, най-вече за депресии, за нервната система. Не съм правила чай, не съм пробвала на вкус как е, но така е красиво растение. Вижте какъв треволяк огромен е станал. Моето розмаринче, обожавам розмарин. Пак миналата година го посадих една малка саксийка и той стана огромен храст. Тук имаме други салатки от тази българската марула, която си познаваме. Латуга на италиански. Ето я. За съжаление, те стават всички на един път. Ние не може да изяждаме толкова много. Какъв хубав магданоз имам? С магданоза няма как да не ви се похваля. Магданоза ми е много хубав. И вчера ви публикувах едно видео за паста с тиквички, цветя и скариди. И съм забравила да сложа магданоз. Имах такъв хубав магданоз вкъщи и забравих. Босиликът, когато излезе цветето, веднага го премахвате, за да може босилика да си расте. Ето, цветето го махате. Как хубо мирише той босилик. А той, мой мъж, ги е посадил едно насам, едно натам. Ето, тези цветя веднага ги махате. Как ги видите? Махате, почиствате. Ето. И босилика си расте добре, иначе стават цветя. И нямаме нужда от тези цветя. Тук пак имаме лук. Ето го растението за цветя от тиквички. Значи цветята от тиквичките, които се ядат в италианската кухня, са тези. Вижте ги. Вижте, тук няма тиквичка, има само цвета. Ето това е растението, което прави цветчета. А растението, което пък ражда тиквички, е друго. Трябва ми една ножичка. Ето го цветето. И то се обира сутрин рано, когато е отворено. Сега вече е почти 11:30 и цветята са затворени и не се обират сега. Но аз не съм била тук рано сутринта и ще си обера няколко сега. И заедно с тези другите от тиквичките ще си приготвя. Аз ги приготвям на фурна. Тук имам краставички. Аз съм взела 3 вида краставици и сега не знам кои са. Тези са малки краставички, ми изглеждат да са от мъничките, защото съм взела 3 вида. Тук имаме още домати, ето ги. Миналата година толкова домати затворихме, цяла зима не може да изядем каквото сме си затворили през лятото. Тук какво са патладжани, още босилик, чушки, но така всичко е смесено. Не ги е подредил, нали? Не са подредени нещата, растенията, ами където се е освободило място, защото имахме пък грах, тук имахме много грах. И където отскубне граха, там съди домати. Другия път отскубне граха, там пък съди патладжан или нещо друго. Тези ги чакам с нетърпение, заминавам за България другата седмица, като се върна от България, те ще са готови. Даже и там съм занесла семенца. Пак от тези зелените фасулчета. И пак домати. И това пак ми изглежда боб. Да, това пак е боб. Някакъв вид. Моята мащерка готвя си леща, готвя си фасул, слагам я върху тиквички. Тиквички на грил, примерно. Използвам я. Мащерката много я използвам. Салвия, градински чай. Тази е много хубава за жените, да си приготвят чай с 3-4 листенца, да ги сварят за няколко минутки или пък да ги оставят 10 минутки във вряла вода. И аз започнах да си правя чай, направи го 2 дни, на третия забравих или пък ме премързя. Не съм така постоянна, но е много хубаво, особено пък за жените. И това е, което имаме в този период. Вижте колко пеперутки, виждате ли ги? Не знам дали ги виждате, защото екрана ми е така си. Ето, виждате ги. Да. Колко много пеперутки имаме. Тук е приготвил нещо. Не знам какво ще сее или ще сади. Ето я лихичката, как я приготвя. Разкопава. И след това слага от тези. Това е конски тор. Ето го, конски тор. Е така го хвърля вътре. И след това посажда или пък хвърля семената, за каквото трябва да сади или да сее. Там е резиденцията на папа. Не, сега там е слънцето. Там е резиденцията на папата, Кастел Гандолфо. И едно хубаво римско небе. Тук са съседите и те същите неща са си посадили горе-долу.
тиквички, бобчета, салати, цветенца има тук най-различни. Ореха, две череши. Сега да идем да ядем някоя черничка. Аз много обичам черници. Вижте, тук черешите ги изядоха птиците, защото не мога да ги стигна. С един стол се покатерих, ядох един ден. Ядох череши. Много череши ядох. Обаче не мога да си откъсна, защото трябва ми висока стълба, нямам такава. И черешите отидоха на птиците, както са казвали древните римляни. Черешите са... Това е плод за птиците. Бадеми има много. Ето ги бадемите. От миналата година, ги опитах бадемите. Казвам ви, такова нещо не бях яла в живота си. Просто нещо живо. Нещо живо, а не от тези изсъхналите в супермаркетите, които ги продават и нямат никакъв вкус. Мушмул. Но този мушмул никога не успявам да ям от него, защото той е твърд. Той до октомври, до ноември е много твърд и след това изгнива нещо. Не мога да го оцеля, кога му е периода да ям мушмул, а пък много обичам, от дете обичам. А тази година е народил много. Тази година е народил повече от друга година, като гледам. Е, там е черницата. Хайде сега да идем да ядем някоя черничка. Много ги обичам. Те са вкусни и са много полезни. Много полезни. Вие сте ми писали, правя сладко. Нищо не правя. Нищо не правя. Е така, от дървото, даже не ги мия, директно в устата. Нищо не правя. Е така, искам да си ги ям. Вкусни и полезни. Ето сега да си поям малко чернички. Те падат по земята, те са нежни, веднага падат по земята. Тук по земята долу е пълно, кокошките като дойдат и кълвят. Те кокошките не идват тук. Сега ще идем и при кокошките. Нека да ям малко черници. Парко де ла Кафарела Апиантика и там има много. Обаче там не може да ги оцелите, защото хората, които ходят, нали, там да тичат, да правят бързо ходене, колоездачи и такива, и те всеки се спира и яде и не стигат. Много обичам. Хайде сега стига черници, после ще дойде да си обира малко. Да видим кокошките. А вижте, тук има и стълба. Сега като набарам тая стълба и ще си обира колкото мога черници. Колкото мога, защото те са за един малък период, след това ги няма вече. Ето ги кокошките на Валерио. Аз с цветето се обикалям. Ей, кокони! Бонджорно, синьоре! Ма бонджорно! Ето го и шефа, вижте какъв дебел, хубав бял петел. Какво искате? Гладни ли сте? Я да ви водя там при черниците, да кълвете малко. Тук има ябълки или ябълчици, да. Ябълчици има тук. Е, там по-натам има един много хубав сорт, стар сорт ябълка. И той Валерио ми дава да си откъсна, когато им е времето. Пак има самолет, чакайте малко. И тук едни хубави макове. Много обичам мак, нали съм си българче, много обичам макове. Ето тук има сини сливи, има ябълчици. Тази ябълка, този сорт, много хубав, аз съм ви го показвала, правила съм и сладкиш, имате в канала. А, това е слива. Това е слива, я да идем да вземем една слива, да видим дали са вкусни. Хайде да пробваме. Тези са сини сливи, тези още има време да станат, нали? Кога ще станат? Края на юни, юли, нещо такова. Тук пак има сливка. Сега, ако тази сливка е хубава, направо му ги обирам на Валерио. Направо му ги обирам и ще си ги ям аз. Я да видим сега. Много е кисела, не. Това знаете ли кои са? Тези големите, къде ги продават? Големи, розови, черни. Е, такива стават.
Тук има кайсия. Ами сега няма къде да влизам натам, защото няма нищо готово, нищо, което мога да ям. Не, не, кайсиите не са готови, вижте. Не, те не са готови. Те са зелени. За това не съм ги видяла. Има кайсии, има. Ето ги. Ето ги кайсиите. Ето, татко има една кайсия в градината, но като се стигна аз вече да е готова, да не е отминала. Това не знам какво е. Това не знам какво е, вие ще кажете. Вие всичко знаете, винаги така ми помагате с коментари. Аз като не знам нещо, вие ми помагате. Тук има от този японския мушмул, но той отмина вече. Ето ги, японски мушмули. Той е отминал. И натам вече си е на Валерио имението. Е, там има едни хубави жасмини нацъфтяли. Е, там е резиденцията на папата. Хубаво ми е сред природата, при кокошките. Казвам ви, откровенно вече не ми се ходи на работа да се занимавам с хора, с компютър, с сметки, с пари, с това. Ох, ако мога е така да си имам няколко кокошки, да си живея е така, защото аз много исках градинка. И тези, които, нали, са отскоро в моя канал и не знаят, аз много исках градинка и сема надува главата на моя мъж, искам градинка. И той ми казваше, добре, сега ще търсим да си купим, ако намерим някъде място да си купим. Е да, ама аз искам я да ми е пред къщата, излизам от къщи и там да ми е градинката, така искам. Да, обаче пък той във Фейсбук намерил тази обява и тук 80 квадратни метра, 400 евро на година. И ме пита в един момент, в който аз вече не мисля за градинка и не му говоря за градинка. На терасата аз си отглеждах всичко, босилек, много неща съм си отглеждала на терасата, ягоди, магданоз, много неща. И той в един момент ми казва, видях една обява във Фейсбук, така и така. Какво ще кажеш? И аз тогава пък въобще не мислих за градинка и така някакси бех неподготвена и му казвам, не знам, сега не ми е до това. И той ми, хайде да идем да я видим. Това какво са тук? Праскови ли са? Мисля, че са праскови. Да идем да я видим и да идем. Идваме тук и по пътя той ми казва, сега трябва да гледаме къде пише La Casa dello Scultore, къщата на скулптора. И аз, ама скулптор ли е? Еми скулптор, Мещо ме скулптор, искам тая градинка. И влязохме тук, видяхме му галерията, видяхме мястото. 400 евро на година, обаче ви казвам, толкова много ядем. Много съм доволна. Вкусни неща, защото зеленчуците са много скъпи на пазара, а пък ние си имаме наши зеленчуци, отраснали в биодинамична среда, защото тук колите минават на 2, ако не и на 3 км. Са колите, които минават. Тук няма път, няма път. Само, нали, култивирани места и къщи, такива вилички. И така, пак ви показах моята градинка, ще ви я покажа юли месец. И след няколко дни летя за България с дъщеря ми и там ще се забавляваме, не толкова ще се забавляваме, колкото ще си починем и там, разбира се, ще направя някое видео. Оставям ви, след малко тичам на работа, аз съм на работа, не съм свободна. В неделя почти никога не съм свободна, най-много работим в дните, в които другите хора почиват. Благодаря ви, че бяхте с мен в това видео, може би да стана малко дълго и ще се видим следващото. Чао!